Купуването и продаването на гласове е престъпление. Той е прекрасен избор, има подкрепа на хората, и два пъти се явява на избори, два пъти се вижда, че има доверие в силистренци и хората го подкрепят съвсем очевидно. За мен е много добра новина той в интерес на истината, защото в момента ние сме във възход, очевидно е, и успешни, доказали се хора са ни много нужни. А няма толкова много вече в държавата ни изобщо. Забележете, господин Сабанов е единственият местен водач, който има шанс да стане народен представител. Останалите са абсолютни парашутисти. Няма какво да говорим, че трябва да ги разведете из града, да им показвате. Ако дойдат изобщо, по една карта им подарете, поне да научат главната улица, да не се излагат, като дойдат да ви говорят празни приказки. Преди малко той много добре каза, лъжат останалите своите избиратели. Някой щял да стане министър, друг ще стане владика, трети ще стане мюфтията, да може да стане местен човек, народен представител. Това е лъжа. Ако искаха да избират местен човек, ще сложат местен човек. И той да се докаже. Ние имаме отлично решение в лицето на господин Сабанов. Аз съм уверен в отличния му резултат. Както ви казах и преди малко, темите, които за нас са важни, доходите, пенсиите, сигурността, са темите, които вълнуват българското общество. Това ни питат хората по улицата. Ето, след малко отиваме в Айдемир. Убеден съм, че там ще бъде същия въпрос. Никой не се занимава с висши политики, никой не се занимава с празни приказки. Хората имат своите нужди и ние трябва да отговорим на тях. И ние отговаряме на тях. Нашата кампания от тази гледна точка е лесна, защото не ни се налага да крадем чужди мисли, да копираме чужди мисли. Напротив, както виждате, всички вече говорят за доходи, всички вече говорят за циганска престъпност, всички говорят вече за миграция, всички станаха патриоти. До вчера всички бяха либерали, демократи, проче глупотевини, днеска станаха патриоти обаче. Ние казваме, няма ляво, няма дясно, това няма никакво значение. Хората не си държат хладилника в ляво или в дясно на стаята, те искат той да е пълен. Искат да имат достоен живот, който им беше отказвано годините назад от лицемерите, които ни управляваха. По отношение на неговите конкуренти, смешна история. Човекът, който твърдеше, че няма пари за пенсии, вчера вече е преживял катарзис. Преродил се и е сетил, че има пари. Сега тук се опитахме да го видим дали е дошъл на тяхното си открием. Видяхте, че го нямаше. Водача на листата им, господин Горанов, исках да го питам за пенсиите, как така ги преосмисли, но го нямаше. Просто не е дошъл дори на откриването. Сега дойде веднъж, а не. Другите същата, бих казал, доста жалка картинка. Така че силистренци ще имат истински народен представител в лицето на господин Сабанов. Истински народен представител, който ще ги представлява, който ще отговаря на техните очаквания, Аз съм уверен, и много пъти сме участвали в кампании, в които сме имали усещането, че борим се, но нямаме достатъчно сила. Сега вече имаме сила. Сега имаме силата и в негово лице, особено Силистра, е абсолютно изкърваем регион. Това казвам абсолютно уверено и без никакво тук без никакъв патос и без празни приказки в негово лице. Той може да изкара този район, може да изкара мандат от тук. И имаме обединение, и Националния фронт, и Атака, и ние ще се работи здраво и ще има добър резултат. Аз съм уверен, че той ще бъде добър народен представител и вие ще имате повод да се гордеете с народния си представител. Ще го познавате, може да го пипнете, знаете къде е, няма го търсите по жълтите павета, няма да се чуете как да се добрете до него. Той си от тука и знае какво да направи, доказал се. Честно казано, много ми е приятно да съм тук днес с него заедно, защото има възможност за добър резултат, той ще го направи. Аз съм единствения, който е силистренец, който е водач на листа за област Силистра. Аз познавам наистина проблемите доста по-добре от тези, които са от София и така наречените парашутисти. Първо, преди малко, както и всички видяхме в църквата на откриването на кампанията на ГЕРБ, дори не им присъства водач. Не знам колко пъти ще дойде моя конкурент за народно представителство от Силистра Владислав Горанов, но в крайна сметка той не е тук, не познава проблемите на гражданите на област Силистра и не виждам как мога да бъде полезен, как могат да го видят, да му споделят, защото всеки човек си има свой собствен проблем, който може да е малък, но трябва да бъде решен. Аз затова съм тук, роден съм в Силистра, живея в Силистра, работя в Силистра, познавам проблемите на Силистра и ще работя за тези хора, които са жители на област Силистра. Отделно от това, не трябва да се пренебрегва факта, че Силистра област е втора по бедност, след Видин. Онзи ден по телевизията показаха 547 лева, ако не се лъжа, беше средната заплата в Видин, 567 в Силистра. Така че
паралела, който се прави северо-западна България, нали, северо-западна България, както я наричат. Там трябва да се помага повече и така нататък и така нататък. Дори в сферата на земеделието имат много приоритетни неща, които заради тях им се дават точки и те участват по програмите и печелят програми, разбира се. Това, според мен, не е правилно и не казвам, че хората там наистина не са бедни и положението не е зле, но при нас не е по-добро положението. Силистра е дискриминирана, Силистра трябва да намери своето място, както и цяла Северна България, разбира се, тъй като Северна България всички виждате, че е много по-изостанала от Южна България към момента. И мисля, че трябва да се работи в тая посока. Аз лично ще работя Силистра да има равни шансове с всички останали области на България за развитие, за работни заплати, за прилични доходи на населението. За да може тия мои съученици, мои приятели, всички тия хора, които заминаха да търсят щастието си в чужбина, за да намерят път обратно към нашата област и нашия град. А от всички приоритети, според мен най-важният ще бъде Дунав мост 3. Силистра Кълъраш, така дълго говорен и дискутиран от нашите съграждани и жителите на цялата област. Един Дунав мост 3 ще промени обстановката в Силистра в посока към по-добро. Откриване на работни места, оживлението, което ще настъпи в нашата община и в цялата област, а и също инвестициите, които един такъв проект може да донесе на нашия град, ще бъде прекрасно. Разчитам на абсолютно всички български граждани, живеещи в област Силистра, включително и на турското население. Всички са добре дошли да ме видят, да ме пипнат, както каза и господин Джамбазки. Аз съм тук, аз съм жив, на место, срещам се всеки ден с тях, те ме познават в голямата си част и аз ще бъда тук, защото съм от тук, живея тук, работя тук. Вече 27-8 години продължава един процес за пренебрегване на местните кадри. Толкова ли Силистра няма и Силистренска област нямат кадърни млади хора, които да поведат листите, а постоянно не се спускат парашутисти. Една много модерна дума в последно време. И за да се наруши тая традиция, Обединени патриоти решихме да издигнем гражданска квота с водач, който е от нашата област, силистренец, който е доказал любовта си към града и към хората. Силистра има нужда преди всичко от инвестиции, които да навлязат в областта. Има потенциалната възможност това да се случи. Има нужда от една вяра в доброто, понеже хората са унили, избягват, не им се гласува, радват се, че отмениха задължителното гласуване, защото се чудят за кого и не знаят за кого да гласуват. Леви и десни постоянно лъжат. Едните се правят на леви, другите се правят на десни. И изобщо трябва една вяра в по-доброто. Намираме се пред този символичен кръст, който е дарение от господин Сабанов за тази наша общност руска, която се намира тук в Старовремска. Това е един знак на уважение към различните вяри, които имаме в нашето населено място. Изключително съдействие от страна на Сабанов, за да го постигнем и голямо трудолюбие от хората от кметството. В крайна сметка той им доставя тая радост. Днеска е празник. Искам да им честя и на тях празника, да бъдат живи и здрави и да работим за нашето хубаво и прекрасно село. Като кандидат за народен представител на този етап аз го виждам като единствения, който е способен да свърши нещо за нашия град, за нашата община, тъй като познава проблемите изцяло и се е доказал с всичките си действия като общински съветник, като гражданин, като общественик, било с знанията си, било с уменията си, било с средствата, които разполага да работи за нашия град. Ползвахме едно помещение, след като излязахме оттам, бяхме временно в една сграда, където нямаше никакви условия. И септември месец се обърна към господин Сабанов и той нямаше проблеми. Каза, ползвате помещението, каквото искате, желаете. Просто сме много му благодарни, защото ни подаде ръка. Търсихме и много варианти, да имаме помещение, защото нашия клуб, знаете, че се увеличава като членове. И за това още веднъж искам да му благодаря за
и за помещението, и това, което сме направили днеска, също много ни помогна. Предостави ни територията и това да се случи, всичко е благодарение на Александър Сабанов. Господин Сабанов, бъдете благословен, бъдете жив и здрав, много да радвате хората, а те същевременно да ви дават на вас също радост и благородие да има цяла година. И нека какво сме се намислили да го спечелим. Ще даде. Господин Сабанов, аз надеждите не само мои, ами на повечето айдемирци са към него, защото виждам в него респект, който може да помогне на много хора, на много айдемирци. Не само на айдемирци, и Силистра. Значи господин Сабанов с двете ръце за. Той е човека. Купуването и продаването на гласове е престъпление.